Диши дълбоко, събирай цветета и сладко пусни на любимо месте. Здравейте, малки, големи и пораснали вече приятели! Какъв прекрасен ден! С каква чудесна песен започна представянето на пролетната модна колекция на нашата детска градина Златно ключе. Да чуя аплодисменти! Но първо да се представя аз. Аз съм, както виждате по моя златен туалет, съм царицата от царството на шоколадовите хартии. Дойдох сред вас, за да дефилираме заедно. От моите приятели вестоносци чистачи разбрах, че вие сте се включени в кампанията да опазим градът ни чист и да изчистим България, да събираме отпадъците в сини, жълти и зелени контейнери. Вярвам, че не сте от тия, дето пръскат вред хартия, опаковки от бамбони и турбички от найлони. Затова сте вие щастливи, че живеете в Бургас, че градът ви хубавее и с вас се той гордее. Но започвам ред по ред с група Мечо Пух отпред. С ръчните ръце на татко и на мама сбраха всичко хвърлено в казана и като моделери от Париж стъкмиха рокля от турбичка. Мама плесна с ръце и до ушите се засмя. Хайде да ще поведи дефилето на децата. Аплодисменти за представителите на група Мечо Пух. Почва ветров и вода, трите сили са това, ще ги пазят всеки ден, а пък те ще пазят мен. Почва ветров и вода, трите сили са това, ще ги пазят всеки ден, а пък те ще пазят мен. Почва ветров и вода, за метал, стъкло, хартия, още днес ще ги отрия. Те са ценни много често, вместо да ги хвърляш, можеш да спечелиш, знай. Събери и ги гледай. Вкъщи сто бутилки празни, мама почва да се блазни. Ще направя нещо сам, в пункта аз ще ги предам. Хартията се клюва, аз си ги цяла група. Пункта си тя видях, тя я предаде на тях. Трябва честно да ви кажа, щом почистихме гаража, се събраха едри древни, все метали непотребни. Сър Максим, пазител на природата, вместо на арена, посрещнете го тук на нашата сцена. Той възхита буди, грижа за природата иска да се буди. Феите прекрасни води и Калинка доктор пръв в природата. Свитата му вие погледнете и с много аплодисменти я да дарете. Ще има вътре мен, знак човече тайни мен. Скощето на коня тука, да разделям буклука. Видиш ли на опаковка, тази малка маркировка. Трите кофи потърси, и разделно ме хвърли. Струхи се гонят лудо, този знак е цяло чудо. Ето място съм му дала, да посочвам материала и ми казва много ясно, рециклира се прекрасно. С него се
природозащитниците от група Морски свят. Ех, какъв е този ред? Виждам рокер най-отпред. Диско дами, мисис Свят, Зоро, Барби и принцеса. Разпознахте ли децата? Група Мики Маус е пред вас. Знай, че тя пластмасиката, но за нея са идеални и отпадъци метални. А пък аз съм колко синя, гледай да не ме подминеш. Дай хартия и картони, и кутии, и кашони. Аз се капвам от стъклото. Аплодисменти за група Мико и Маус, да ви чуя! Страхотни бяха! Но къде са днес моряците? Потърсете ги сред вас. Сменили са си курса и моряцки бияки. Ще ме взимаш ли? Ще запитате с какво ли? С туалети на Диор, с нова марка, полимер. Цветовата гама за сезона ще подскаже и на нейлона. Бързо камерите пригответе и моделите от колекцията нова заснемете. Аплодисменти за дизайнерите майки, шивачките баби и манекенките от група Моряче. Всички май разбираме тази дума рециклиране. Нека този, който знае, тук веднага да признае. Що рециклира, според мене, свързано е с въртене. Ти ми казваш рециклиране, аз разбрах мотоциклиране. Щом започва сред, тогава нещо старо, ново става. Рециклираме. Безспорно, значи ползваме повторно. Тази дума ми е трудна, но къде е сила чудна, щом забраните буклуци. Мачка, соплени и обруци. И с нейната магия става маса и хартия, знам, звучи невероятно, но живеят много бравно. Вече май почти разбираме тази дума рециклиране. Нека всеки да го знае, нашето бъдеще това е. Вече май почти разбираме тази дума рециклиране. Нека всеки да го знае, нашето бъдеще това е. Аз съм шапка, не е случайна. Аз съм шапка с потекло. Чуйте моята супер тайна. Първо съм била дърво, после се превърна в книга. Чели са я без да мигат.
Пешото шосе на Леони, хиляди, дори милиони. Баба книга Аплодисменти за децата от група Морячи и тяхните невероятно красиви тоалети. А майка ми била котечка. Възкрешарена завърна. Имам ръковчеги, 300 кашона, 200 листа и плакати. Вчера в залата голяма аплодирахте в екстаз първият света отбор не Бразилия, а Лъвче. Днес ще видите отново фенките му тук сред нас, водени от рицар строен. Дефилирайте, деца, вие зарадвахте града. Заповядайте, лъвчета! Всеки ще намери, вълнуе се с полимери. Полимерите това са разни видове пластмаса, туби, пликове, бутилки, изкуствени настилки, опаковки и капачки, къси, кофи и играчки. Здрави са и не е чудно, всички се разграждат трудно. Аплодисменти за малките лъвчета и техните невероятно красиви тоалети. С удоволствие ги гълта и след правилно сортиране стига се до рециклиране. Звънете звънчета с полимерни гласчета и възвестете сега, че днес в града ни пристига нова свита от принцеси и придворни дами, от най-големи царства, царства-господарства, на химичните заводи отбрани, дето бълват те с вълшебни гранули, полиестери и полимери. Хем съм остро, хем съм гладко, правят сме бурган за сладко. Имаме чини и чаши, и във всички стаи ваши. Вкъщи светло е, защото... А после в замъци още, наречени цехове, ги превръщат в опаковки разноцветни, в малки шишенца и туби големи, в цветни турбички и чували черни. Разбрахте ли накрая новата модна тенденция каква е? Ще я покажат те пред вас, но не чуха аплодисментите ви в този час. Всички стъпли пачета, ако ме не разеле, аз ще се превърна в мен. Аплодисменти и за група Звънчета! Страхотни сте! Ако ме не разеле, аз ще се превърна в мен. Слънцето раздава топлия си дар, за да бъдем здрави, силни и с загар. Но слънцати наши, толкова добри, знаят как да пазят улици, поля, гори. Срещу етоко катастрофи те събират в 3 различни кофи – хартия, стъкло, пластмаса. И след правилно сортиране тръгват те за рециклиране. Днес модното ревю е с облик нов, защото всеки тук костюм е с потекло. Чуйте моята супер тайна. Първо, тези облекла са били уважавани турби. После са били подбрани от бабите ни с ръчни и омайни. Навили са ги на кълбо и с кукички заплели плетки. Но да спрем до тук, уверете се сами! Номинация сплетени костюми погледнете и с аплодисменти я дарете. Дефилират група Слънце. Ще берем аплодисменти, виж медали и пластмаси, се превръщат в пълен каси. Хайде само на ми тона, преди да почваме купона. Замолете до метле, добавете му циклиране.
сини брегове. Делфинче неспокойно плува, за помощ молите дете. Съберете ви буклуците, шишенца, чашки и какво ли не. Помогнете, моля, на вълничките да правят чисти сребърни дъгичките. Аплодисменти за децата от група Делфинче, които са едни от първите бургаски деца, участвали и спечелили през месец октомври 2008 година европейски проект да опазим планетата чиста. Сладко пукни на любимо месенце, когато си тръгнат на малка разходка, лудовика писи, носи се на лодка, пиши дълбоко, събили цветенца. А днес малките делфинчета дефилират с част от колекция, спечелила световен конкурс и получили приз Мис и Мистър Свят, представени от Зарко и Ани. Моля с аплодисменти посрещнете всички манекени от група Делфинче, които дефилират сега пред вас. И вода, и те сили за това, ще ги пазя всеки ден, а пък те ще пазят мен. Почва въздух и вода, и те сили за това, ще ги пазя всеки ден, а пък те ще пазят мен. Всички буклуци! Мили деца, уважаеми гости, скъпи родители! Заслепена от красотата на приказните тоалети от отпадъчни материали, проектирани от най-големите световни известни екомодни дизайнери и моделиери, представени в невероятните колекции, представени от манекените на децата от детска градина Златно ключе, ме карат отново да искаме да ги аплодираме. Аплодисменти, освен за децата и за нашите родители, към които изказваме сърдечна благодарност за тяхната съпричастност. Благодарим и на нашите гости, господин Константин Грабенаров, областен управител, и на госпожа Майя Барбанова, представител на родителското настоятелство при детска градина Златно ключе. И това модно еко-ревю бе осъществено със съдействието на господин Грабенаров и областна управа, с които съвместно стартирахме участието си в националната кампания "Да изчистим България". Настъпи и най-дългоочаквания момент – връчването на грамотите. Давам думата на госпожа Бойчева и на господин Грабенаров. Заповядайте. Мили деца, уважаеми родители, за нас всички беше огромно удоволствие да наблюдаваме това невероятно модно ревю. Искам да благодаря на вашите родители за това, че са били невероятни дизайнери, моделиери и всичко това, което показахте, е дело на вашата съвместна творческа работа, на вашето невероятно въображение. Предварителният кастинг показа, че всички костюми са много красиви и ние ги допуснахме до участие. Костюмите сме ги класирали в няколко раздела, защото са толкова много, толкова красиви. Но преди да връчим грамотите и да обявя разделите, по които сме класирали вашите невероятни костюми, ми позволете да дам думата на господин Грабенаров, областен управител, за да поздрави всички присъстващи. Здравейте, скъпи деца, здравейте, приятели. Сте вече приятели с вас. Да. Това беше едно страхотно ревю. Лично аз през живота не съм присъствал на толкова и да видя толкова красиви манекенки с такива прекрасни костюми. Разбира се, за което искам сега вашите аплодисменти да поздравиме вашите родители, които изпълниха прекрасно задачата. Аз съм сигурен, че, скъпи деца, че вие разбрахте, че от отпадъците има полза, нали така? Обаче какво трябва да правим? Отпадъците трябва да ги събираме в тези 3 контейнера. Жълтия, синия и зеления. Тогава има полза от тях. Аз се надявам, че на 12 май, когато ще проведем
поемем инициативата да почистим България за един ден. Ще се видим с вас, ще ми се обадите и аз лично ще дойда да видя къде и какво почиствате и ще се опитам, разбира се, да ви помогна. Още един път ви поздравявам с успеха. Между другото, вече има обаждания от международните подиуми да ви канят да присъствате там на модно ревю. Така че подпете се. Бъдете живи, здрави, да радвате вашите родители, да радвате вашите възпитатели. Разбира се, накрая искам да поздравя директорката и всички възпитатели в тая детска градина, защото това е едно прекрасно начинание, с което ние възпитаваме децата отношение към отпадъците. Отпадъците като нещо полезно, действително, които са много необходими в нашия живот. Благодаря още един път за това, което направихте днеска. Бъдете живи и здрави и ви желая успех на всички. Благодаря, господин Гребенар. Ето тук има едно страхотно цвете, което е изработено. Уважаеми господин Гребенаров, на всички хора вие кажете да знаят, че трябва да пазят водата, да пазят чист нашия дом в земята. Благодаря. Сега ще помоля представители от всички групички да дойдат. Господин Гребенаров ще връчи грамотите. Първи раздел, в който сме определили костюмите, изработени от вас, е за уникален костюм Мечопол, Никол Господинова, Филип Червенков. За атрактивен костюм Кристина Петкова, Стоян Христов, Димитър Филипов, Румен Срепков. За оригинален костюм Александър Станев, Ивайло Сидеров и Мерт Мекмедали. От група Мечопол, заповядайте. Да. Група Морячи. За атрактивен костюм Александър Валеков, Никола Чевчиев, Момчил Найденов, Мария Бончева, Ивелина Гарчева. За стилен костюм Божидара Рашева, Биляна Бадалова, Русица Маринова. За оригинален костюм Малена Петрова, Атина Панайотова, Габриела Георгиева. За артистичен костюм Русина Николова, Иван Дочев, Петър Иванов. За участие Владимир Велчев, Кристиян Василев. И специална награда за масово участие на група Морячи. Заповядайте. Група Морски свят. За сценичен костюм Петър Трънков, Александър Каракчийски, Георги Янев. За атрактивен костюм Петя Петрова, Владислав Тонев. За оригинален костюм Максим Матеев, Георги Брънчев. За елегантен костюм Александър Ангелов. За арт костюм Ивайло Чернаев. Костюм с модерна визия Татяна Кисьова. За уникален костюм Меглена Янакиева, Ели Симинова и Димитър Паздерков. Заповядайте, мили деца. Група Мики Маус. За атрактивен костюм Магдалена Димова, Кари Костадинова, Далия Стойкова, Иво Бадалов, Мария Велчева, Златина Богоева. За оригинален костюм Александър Джестанов, Вяра Бойчева, Йоанна Булкина, Наталия Георгиева и Мартин Янев. Група Лъвче. За атрактивен костюм Диана Михалева, Валерий Иванов. За оригинален костюм Арон Долапчиев, Красина Вутова, Мартина Кънева и Марина Абион. Чисто, свежо и прекрасно.
група Лъвчета. Група Звънчета. За арт костюм Гергана Палова. За атрактивен костюм Емилия Караджова, Габриела Минчева, Яндина Найденова, Николай Стоев. За оригинален костюм Албена Иванова, Марио Фотев, Деница Камбурова, Панайот Филков и Стефания Златева. Заповядайте, деца! Група Слънце. За арт костюм Марияна Лозева, Кристиян Христов. За атрактивен костюм Ивайла Кралева. За отлично представяне Стефан Ковейков, Екатерина Станева. За оригинален костюм Антонина Генчева, Мария Кирова, Джулия Недялкова, Дебора Попова, Теодор Османлиев. За стилен костюм Виктор Петков и Денислава Атанасова. Група Слънце. И не, разбира се, на последно място група Делфинче, нашите деца, които спечелиха международния проект. За уникален костюм Стефания Ганева, Петя Петкова, Мира Калчева, Ивелин Василев. За фееричен костюм Нелетина Семова. За красив костюм Иванина Динкова. За стилен костюм Антония Проданова. За атрактивен костюм Симона Мархолева. За оригинален костюм Мария Иванова, Светозар Тонев, Калина Пентева и Филип Филипов. Аплодисменти за група Делфинче! Моля вашите аплодисменти за прекрасните костюми. Благодарим на всички родители за това, че се погрижихте, постарахте се, вложихте сърце и любов и всичко, за да направите тези прекрасни костюми.